Прекалено е, не мислите ли? Ръчната изработка на всяка една порцеланова нишка противоречи на модерния феномен на масовото производство и копиране. Прав ли съм? Ето, вземи. Добре. Върви с 2 години гаранция. Добре. Една прегръдка преди да си тръгнеш? Не, добре. Струва ли ми се, или тези термити са по-бързи от обикновено? Това са солите за вана, които сипах във водоизточника.